изложби, концерти, базари, театрални постановки, премиери на книги. Това е само част от богатата празнична програма на община Хасково, която започва от днес и ще продължи до 31 декември в полунощ. Утре ще има две тържества, така да ги нарека, които са като честване на Международния ден на хората с увреждания. Едното е сутринта и е детски спортен празник, а другото е след обяд от 4 часа да мечтаем заедно. В зала Дружба ще се проведе, така че каним хасковли да го посетят. На 5 декември, понеделник вечерта, ще бъде тържественото запалване на светлините на коледната елха. В сряда пък стартира детска коледна работилница в библиотеката, която ще продължи до края на месеца. Интересното в декемврийската ни програма е детския музикален спектакъл «Майка ми гъската», който ще бъде с вход свободен за децата на града. В театъра на 17 декември ще има две представления, за да може максимално много деца да го посетят. Освен за душата на гражданите, от местната власт не са пестили и за празничната украса на града. Това са шейната и елените на дядо Коледа, които предстои до дни да бъдат поставени пред сградата на община Хасково с идеята да се превърнат в любимо място за коледни снимки на хасковли. Шейната и елените са един от новите елементи в украсата на Хасково. Предполагам, една част от хасковли вече са видяли новата ни елха, която е с лед осветление на кръглото кръстовище на улиците Коми и Раковска. Също така по Раковска ще имаме и нови елементи в украсата, която е над пътното платно. Скоро ще ги видим и тях. Очакваме днес или утре фирмата да ги монтира. Новост имаме още в централната градска част, покрай централния магазин, който е. Там също имаме на пешеходната зона на осветителните тела нова украса. Надяваме се гражданите да оценят и да я пазят. Празничната програма ще завърши в новогодишната нощ с хаус-парти, фойерверки и концерт на Виевската фолк-група.